Знам, че това дете не е дъщеря на Дон Алсидес, а на Дон Угоде Медина. Мисля, че Аврора е мъртва, госпожо. Знам какво да направя, за да се възстанови. Добър вечер. Какво става тук? Изстрел. Отключи, Соледат. Кажи да дойде бързо. Елойса, какво правиш тук? Късно е за посещения. Прощавай, Алсидес. Исках само да те предупредя за нещо страшно, което крои Артуро. Той възнамерява да инвестира в мината, но ще те предаде. Трябва много да внимаваш какви документи подписваш. Елойса, моля те, не се излагай повече на рискове заради мен. Не дей. Освен това е късно за посещения. Ще кажа на някой от прислугата да те откара до дома ти. Извинявай, Алсидес. Позволи ми да остана с теб, моля те. Съжалявам, Елойса, но не може да останеш. Намирам се в много напрегнато положение. Не виждаш ли как е дъщеря ми? Горкичката наследи семейната болест. Каталепсия. Болестта на Уго. Откъде знаеш? Ти ми каза. Помниш ли? Онази нощ, когато се прибра силно разстроен, ми каза, че Уго е страдал от каталепсия и че ти си позволил да го погребат жив. Не помниш ли? Казах ти да не идваме у вас. Сега ще ме видят и ще си навлека неприятности. Кой е? Господине! Простете, че ви прекъсвам, но трябва да знаете нещо. Надявам се да е достатъчно важно. Господине! Когато госпожица Елойса излезе от бара и я проследих, реших, че е късно да се прибира сама. И какво? Госпожица Елойса не отиде в дома си, а в имението Монтенегро. Това е сравнително дълъг процес, докато се разбуди напълно. Толкова си различен, Алсидес. Преди мислеше само за себе си. Дори остави брат си да умре, а сега... Погледни се. Полудял си да спасиш живота на това дете. Сега е различно, Елойса. Това дете е моя дъщеря. А брат ми беше... лош човек. Още ли си обсебен от мисълта, че призракът на брат ти те преследва? Защото това ми каза онази нощ, когато беше разстроен. Че духът на Уго те измъчва за това, че си позволил да го погребат жив. Прощавай, че ти го казвам, Алсидес, но не се безпокой. Пазя тайната ти и ще я пазя винаги. От любов. Не ме интересува какво си направил, защото те обичам. Дон Алсидес. Дон Алсидес. Госпожа Соледат се опитала да излезе през прозореца и сега виси от перваза. Ако падне от тази височина, може да умре. Много е лесна, Елойса. Само трябва да следиш контролните уреди. Виж този часовник. Стрелката не бива да стига до червеното поле. Трябва да остане така. Ясно. А това за какво е? Това не го пипай. Ако искате, аз мога да остана при Аврора, господине. Урсула, Алсидес, помогнете ми, моля ви. Дъщеря ми не издърж повече, ще падне. Моля ви. Но
Не се безпокоя, Алсидес. Аз ще се погрижа за дъщеря ти. Остави ме да ти помогна. Добре ли си? Той е добре, Соледат. Дай ми я. Ела, ще те заведа при нея. Аурора! Госпожо, детето е извън опасност. Дано си да си спаси живота. Извън опасност е. Помня, че малко след сватбата имахме големи финансови проблеми. Останахме без пари. Тогава Еремиас, покойният ти съпруг, който по онова време беше ерген, ни приюти в дома си за няколко месеца. Искаш да кажеш, че между Еремиас и Естер може би е имало нещо? Не. Разбира се, че не, Ребека. Попитах къде е годеницата ми. Елойса! Къде е Елойса? Така ли се нахълтва в чуж дом? Дойдох за годеницата си и няма да си тръгна без нея. Нещастна Сополанка. Ако ти не съществуваше, нищо нямаше да свързва Соледат и Алсидес. И той щеше да бъде само мой. Наистина нямам нищо против теб, но... Съжалявам. Трябва да изключа това. Не плачи. Правя ти услуга. Слагам край на страданията. С Богом, Аурора. Наистина, извинявай, бяха само догадки. Догадки, които са ми неприятни, Ребека, и то много. Дон Лукас, тръгвате ли си? Дон Лукас? Много е сърдит. Би ли ни обяснила какво му става, Ребека? Нищо. Просто му подхвърлих някой друг намек, за да се досети за истината. Поздравявам те, но останах с впечатлението, че го подплаши. Не, Франциско. Лукас е единствената ми вратичка, за да стигна до Соледата, а оттам и до съкровището, което ще бъде само мое. Поправка, скъпа. Поправка. Ще бъде наши. Скоро ще отидеш на небето и ще престанеш да бъдеш пречка. Спокойно, бебче. Просто отново ще потънеш в сън. Освен това, всички ще кажат, че така е най-добре за теб. За какво да живееш с бремето на такава страшна болест, нали? Много добре. Готово. Беше просто инцидент, Аурора. Къде държиш Елойса? Детето! Детето! Спря да плати и не мърда! Къде е? Бързо! Ти ще стоиш тук! Предателство. По романа на Фелипе Перес, Господарят на Раусан. В главните роли Марио Симаро и Данна Гарсия. Участват още Хари Гейднер, Сесар Мора, Вирна Флорес, Русана Фернандес Малдонадо, Лус Естея Луенгас, Херман Рохас, Виктория Гонгора и други. Жив съм. Оператор Едуардо Кареньо. Sentidos para no saber quién soy y lo que debo ser.
Режисьор и Маурисио Крус и Огустин Рестрепо. Ето я. Аурора. Аурора. Миличка. Миличка. Какво е това? Не разбирам нищо. Какво е това? Какво прави дъщеря ми вътре, Осидес? Извади оттам. Какво става? Миличка. Та тя беше добре. Миличка, тук съм. Тук съм. Тук съм. Тя беше добре, реагираше. Аурора. Извади я, моля те. Аурора. Аурора, ти си жива. Не дей да заспиваш, миличка. Не дей да заспиваш. Говори, говори, Соледат. Трябва да чува гласа ти. Говори. Слънчице, аз съм. Моля те. Не си отивай. Не ме оставай сама, моля те. Реагирай. Моля те, Аурора. Моля те, миличка. Реагира. Жива е. Плаче. Така. Да видим. Тази не. Трябва да има нещо етика, глупости. Не. И тази не. Трябва да има нещо. Така, не. И това не. Хипноза. А? Как се пише хипноза? Скали беше. Ами ако е на латински? Как ще го разчита? Спокойно, Бурки, спокойно. Търси, търси, търси. Не, това е прекалено. Ето. Хипноза. Намерих я. Трактат по хипноза. Това е. Но как ще прочета всичко това? Толкова е спокойна. Сякаш нищо не се е случило. Така е. Това е чудо. Соледат. Има много неща за дъщеря ни, които не са ти известни. Болезнени са, но е важно да ги знаеш. Какво става, господине? Детето вече е добре. Господарю, току-що видяхме дон Артуро да отвежда госпожица Лойса. Беше много гневен. Наистина беше сърдит. Артуро, пусни ме. Искам да видя как е детето. Това дете не ме интересува. И теб не би трябвало да те интересува. Как може да си толкова безчувствен? Не ми е приятно да идваш в дома на Алсидес по никое време. Обеща да не го правиш повече. Обясних ти какво се случи. На път за вкъщи срещнах Урсула и тя ме помоли за помощ. Лъжеш. Еркулес те последва, когато си тръгна от бара. И не е видял да срещаш никого. Така ли е, Еркулес? Точно така, господине. Госпожица Елойса се отклони насам и никой не я е принуждавал. Знаеш, че този тип не ме обича. И се дразня, че вярваш на неговата дума, а не на думата на годеницата ти. После ще се разберем за това. Сега да се прибираме. Остави, Артуро. Съдържание. Да, съдържание. Изваждане от състояние на хипноза. Изваждане от състояние на хипноза. Точно това е, точно това. Да, да видим сега. Да. Урсула? Би ли била така добра да обясниш на Артуро какво се случи? Какво се случи? Да, че се срещнахме на пътя и ти ме помоли за помощ. Да, аз бях много изплашена и търсех помощ. Срещнах госпожица Елойса на пътя и я помолих да дойде. Това е вярно. След като чу Урсула, госпожицата ми нареди да се отклоня към имението, за да помогнем с каквото можем. Един момент. Еркулес, имаш ли да кажеш нещо по въпроса? Ами, господине, в един участък от пътя нямах добра видимост. Е, всичко се изясни. Няма какво повече да говорим. Само, че ти при първата провокация мислиш най-лошото за мен. Много добре, да си тръгваме. Няма нужда, благодаря. Алберто ще му откара.
Благодаря ти за помощта. Длъжна бях след това, което сторихте за госпожа Соледат. Надявам се да не е било напразно. Детето вече е добре. Сериозно ли говориш? Да. Гласът на Соледат я накара да се събуди. Нямаш представа колко се радвам. Е, тръгвам си много по-спокойна. Желая ви лека нощ. Моля те, предай на Соледат целувки от мен. Лека нощ. Нямаш представа как ми олекна на душата, мамо. Само при мисълта, че с бебето ми може да се случи нещо. Все още не разбирам какво му беше на детето. А също. С нощи беше тук доктор Макс. Искаше да му позволя да лекува детето, защото страдало от някаква рядка болест. Каква болест? Не знам. Но му казах, че няма да му позволя. Ти знаеш, че този човек не ми харесва, мамо. Страхувам се от него. Освен това, ме заплаши, че ще разкрие истината на Алсидес. Че ще му каже, че Аурора е дъщеря на Уго. Какво? Но как я разбрал? Не знам. Изкуших се да призная истината на Алсидес, защото не исках доктор Макс да доближава дъщеря ми. Не знам какво да правя, мамо. Това означава, че докторът познава болестта на детето и знае как да я лекува. Да, ще знам, че това е трудно за теб, но му позволи да я лекува, поне докато се появи друг лекар. Мамо, този човек не ми харесва. Самото му присъствие ме ужасява. Но е единственият квалифициран лекар в града. Освен това, не може да позволиш да каже на Алсидес истината за дъщеря ти. Алсидес много се е променил. Беше толкова мил с детето. Трябва да говоря с него. За този апарат в мазето, за това, което знае за болестта на дъщеря ми. Има нещо, което Алсидес не ми казва, мамо. Как е детето? Много добре. Дъще, трябва да си тръгвам. Утре пак ще намина. Здравей, хубавице. Почивай си. Довиждане, Алсидес. Лека нощ. Нещастна суполанка, защо трябваше да оживее? Но ще намеря начин да се отърва от нея. Няма да позволя никой да попречи на плановете. Алсидес ще бъде мой. Независимо на каква цена. Така, да видим. Човек може да бъде изваден от състояние на хипноза единствено чрез заповед на лицето, което го е довело до това състояние. Не. Това означава, че само доктор Макс може да ми върне котенцето. Коя е принцесата на тази къща? Коя? Не се плаши. Детето ще бъде добре. Каза ми, че знаеш нещо за болестта на дъщеря ми. Да. Какво е то? Аурора е наследила болестта на семейството ми. Нарича се каталепсия. Характеризира се със сила. За това ли не дишаше? Само привидно. Когато тялото изпадне в това състояние, прилича на мъртво. Боже мой. Но това няма да се повтори. Какво трябва да се направи? Ще ти обясня всичко подробно. Но трябва спешно да сторим нещо. Лекарите трябва да знаят някакво лечение. Може би тази машина, в която е вкара. Мислиш ли, че тя е решението? Не, Соледат. Няма решение. Тази машина служи единствено за поддържане на телесната температура. Каталепсията е нелечима. Ева, ела при мен.
Ева! Повика ли ме? Макс? Макс. Странно. Бих се заклела, че чул гласа ти. Помислих, че ме викаш. Ева! Ела тук, Ева! Странно. Кой ме вика? Аз съм Ева. Ела. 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 Скъпи Макс, ти... Ти не беше ли в леглото? Не се безпокой, коте. Не се безпокой, Ева. Само се опитвам да те извадя от тази заблуда, в която се намира мозъка ти. Нелечима болест. Не разбирам. Защо дъщеря ми? Не може да бъде, трябва да е грешка. И слушай ме. Баща ми страдаше от тази болест. Постоянните му кризи подлудиха майка ми. До такава степен, че никой не повярва, когато се опитваше да предупреди, че го погребват жив. Баща ти са го погребали жив? Да. Когато отвориха гроба му, го намериха по очи. Боже мой! Това е ужасно. Толкова съжалявам. За щастие ти и Уго не страдахте от тази страшна болест. Уго беше болен. Той страдаше от каталепсия. Къде беше Естер? Защо не остана да се наливаш в онази долнопробна кръчма? Имай уважение към този дом. И аз това казвам. Имай уважение към мен. Ти си ми съпруга. И не можеш да се прибираш по никое време тук. Бях при дъщеря ти. Аурора едва не умря тази нощ. Внучката ми? Аурора? Какво е? И да ти кажа, едва ли утре ще помниш. Естер, Естер, почакай! Не може да бъде. Ако Уго е страдал от тази страшна болест, защо не ми каза нищо? Защото не искаше хората да се плашат от него. В тези времена на всеобщо невежество, човек, който привидно се съживява, е считан за демоничен. Сега го разбирам. Сега проумявам поведението му. Преди сватбата той искаше да ми каже нещо, което го измъчваше. Опитал се да ти го каже. Той те обичаше. Искал е да бъде честен с теб. Откъде знаеш? Борис ми разказа всичко о Соледат. Обясни ми също, че при каталептичен пристъп човек остава в съзнание. Чува всичко, което става около него. Но не може да реагира. Ужасно е. Това прилича на някакъв кошмар. Тези сълзи за нашата дъщеря ли са? Или за брат ми? Май успях. Хипнотизирана ли си? Или спиш? А не, край на това. Връщаш се в действителността, искаш или не. Точно така. Писна ми.
Буркесита! Какво правиш, любими мой Макс? Познали ме! Но това е клошарят. Никакъв клошар! Аз съм твоят Гермо Бурке! Твоят Гермо Бурке, не ме ли виждаш? Аз съм твоят съпруг, независим търговец и освен това прочут музикант. Хайде! Не, господине, моят съпруг е горе! Махайте се от тук! Котенце, моля те! Ти се върна, любими, върна се! Кажи ми, че ще бъдеш с мен! Кажи ми! Това вече е прекалено! Елена, моля те! Искаш ли не? Тръгваш с мен! Не, не, не! Пуснете ме! Пуснете ме! Добре! Ти го пожела! Ти го пожела, котенце! Не тръгнеш ли с мен? Не, не! Те му отсека главата! Не, моля, господине, ще направя каквото кажете. Само не му посягайте. Това е голяма новина, Елойса. Да видим дали съм разбрал. Казваш, че дъщерята на Соледат страда от болест, от която изглежда като мъртва? Да, нарича се каталепсия. И днес Сополанката получи първия си пристъп, но за моя жалост не умря. Затова ли си толкова тъжна? Стига, Елойса, колко пъти да ти повтарям. Това дете е единственото, което свързва Алсидес и Соледа. Не ми е смешно, Франциско. Да, извинявай, не исках да те засегна. Просто си вадя заключение. Освен това, обичам да те ядосвам. Свали си ръцете от мен. Ела, тук не се прави ненедостъпна. Познавам те добре. И знам, че искаш нещо. Така ли? Защо си толкова сигурен? Защото иначе... Нямаше да ми разкажеш какво се е случило с това създание в имението Монтенегро. Така че, мила, ела. Какво искаш? Добре. Ти печелиш. Ще бъда искрена с теб. Искам да публикуваш на първа страница новината за това дете. Моля? Защо държиш да стане достояние? Защото искам целият град да вижда в това дете едно демонично същество. Искам да го презират него и майка му. Това, което ми казваш, е ужасно. Дъщеря ми има нелечима болест. И Уго е боледувал от същото. Сигурно е страдал много. Брат ми се превърна в самотник. Опитваше се. Стремеше се връзките му с жените да не се задълбочават. Не искаше да им предлага несигурно бъдеще. Тревожеше се да не ги нарани. Непрекъснато говориха, че е женкар. А не съзнаели истината. Той просто не искал никой да страда. Винаги бил толкова великодушен и благороден. Не мисля така. Беше глупав човек. Твърде много мислеше за другите. Може би за това се влюби в теб. Не желая да говоря за това. Уго те обичаше прекалено много. Горкият наивник. Мислеше, че ти ще си неговото спасение. Че любовта му към теб е толкова силна, че ще го излекува от болестта му. Защо ми говориш така? Извини ме, съжалявам. Говориш за Уго така, сякаш познаваш най-съкровените му чувства. А аз знам, че ти и брат ти никога не сте били близки. Кажи ми истината, Осирис. Защо ми говориш така за Уго? Това, което искаш, е невъзможно, Елойса. Ако публикувам тази новина за дъщерята на Алсидес, знаеш ли какво ще направи? Ще ме убие. Мили, толкова ли те е страх от него? Не е страх. Просто съобразителност. Алсидес знае тайната ми. Работи за него. Дори утре ще публикувам статия. Виж? Потвърждавам намирането на жилата и качеството на златото, установено от експерти. Ето. Не виждам какъв е проблемът.
Спокойно можеш да включиш и новината за детето. Разбира се, без да изглежда злонамерено. Ти умееш много добре да прикриваш отровата си. Да речем, че се съглася, Елойса. Какво ще получа в замяна? Какво ще кажеш за нещо, което купнеш? Не искам съжалението ти. Много добре. Ти решаваш? До утре. Не виждам защо се учудваш. Уго беше мой брат. А Борис неговият довереник. Искаш да кажеш, че Борис ти е споделил всичко това? Да. Борис ми разкри много неща за брат ми, които никога не съм знал. Това ме научи да гледам на него с други очи. Вече не го мразя, Соледат. Напротив, сега ми е жал за него. Жал? Уго не беше човек, който предизвиква жал. Уго беше един клет несретник, обречен да живее в сянката на смъртта. Освен това, беше наивник, защото се влюби в грешната жена. Но ние с теб точно това искахме, нали? Уморена съм. Вече почти ще съм не. Лека нощ, Аврора. Лека нощ, Соледат. Приятни сънища. Защо никога не ми каза Уго? Аз щях да ти помогна да се справиш с тази страшна болест. Защо? Махай се! Лукас, какво правиш тук? Какво ти е? Защо кръщиш? Сънувах, че Еремиас ме упреква, че съм те откъснал от него. Какви са тези глупости? Помниш ли, че когато избягахме от родителите си и се оженихме, Еремиас ни приоти в дома си. А аз се отдадох на чашката. Да. Но какво... Какво общо има това, не разбирам. По това време забелязах, че Еремиас те харесва. Той самият ми го призна една пиянска вечер. Защо говориш за това? Искам да ми кажеш дали в даден момент си е позволил някоя волност с теб. Соледат вече знае, че дъщеря е страда от каталепсия. Сигурно е било много тежко за госпожата. Да. Беше съсипана. Споменахте ли за възможно лечение? Предпочитам да ни давам лъжливи надежди. Още не сме намерили сина на Вон Ширак. Но ще го намерим, господине. Душата ми се късаше, когато видях как Соледат страда за Аврора. А когато видях това създание толкова беззащитно, имах чувството, че и за мен светът се свършва. Вие също страдате, господине. Добър човек сте. Аврора е толкова маничка. А отгоре на всичко носи и вашата кръв. Да. Носи моята кръв. Върви да си почиваш.
Татко, колко нещастие ни донесе тази болест. Колко нещастие. Но аз ще направя и невъзможното, за да не живява племенницата ми този ад. Ще направя и невъзможното. Не разбирам какво целиш с това. Защо се връщаш толкова години назад? Отговори ми, Естер. Кажи ми дали Еремия си е позволил волности с теб. Защото ако е било така, едното е довело до другото. Все още си пиян, Лукас. Откъде ти хрумна подобно нещо? Добре. Не се сърди. Просто този сън ме накара да се замисля. Кажи ми истината. Просто ми я кажи. Няма да кажа нищо. Обиждаш ме. Проклети грешки от миналото. Да беше видяла, когато Алсидес ми разказваше за страданията на Уго. Това е най-ужасяващото нещо, което можеш да си представиш. Сега разбирам отчаянието ви да разберете какво признание е искал да ви направи до Уго. Помните ли? Любов моя, моля те, погледни ме. Не дей да умираш, любов моя. Моля те. Госпожо? Какво ви е, госпожо? Замислих се за нощта, когато намерих Уго мъртъв в стаята му. Урсула? Урсула? Ами, ако Уго не е бил мъртъв, когато го погребаха? Какво искате да кажете? Че Уго може да е имал пристъпна каталепсия. Урсула, може би не е бил мъртъв, когато го намерих в стаята му. Може да са... да са погребали Уго жив. Добро утро. Здравей, скъпи. Добро утро, синко. Здравей, майко. Видяхте ли вестника? Не. Изглежда, че болестта на дъщерята на Соледат се е превърнала в новина на първа страница. Чуйте. И с цялото злато, което Алсидес Демедина успее да извлече от току-що намерената жила, не ще може да даде на дъщеря си най-ценното здравето, тъй като малката Аурора е жертва на нелечима болест, наследена от рода Демедина, наречена каталепсия. Каталепсия? Какво е това? За пръв път в живота си чувам за такава болест. Клетото създание. Ето какво пише. Каталепсията е тежка и опасна болест, която се характеризира с пристъпи, при които болните изглеждат като мъртви, не дишат и мнозина от тях, подобно на Дон Армандо де Медина, са погребани живи. Какво? Какъв ужас. Не случайно, да. Представете ли си какво е било? Не искам и да си представям, но горкото създание, толкова малко и беззащитно, а страда по този начин. Чуйте. Из някои среди се коментира, че смъртната болест е Божие наказание за Соледат де Обрегон, за това, че се омъжи за Алсидес де Медина броени часове, след като погреба своя годеник и брат на гореспоменатия Уго де Медина. Какъв жесток коментар. Но е самата истина, скъпа. Всички знаят, че Соледат измени на памета на годеника си, за да се омъжи за Алсидес. И че този брак беше само по сметка. Как е детето? Сякаш нищо не е имало. Много е добре. Такава е каталепсията, Соледат. Е. Радвам се, че е добре. Ако имаш нужда от нещо, ще бъда в града по работа. Довиждане. Алсидес, трябва да ти кажа нещо много важно. Слушам те. Замислих се за това, което говорихме с нощи. Смъртта на Уго беше много странна. Така че искам да те помоля да отворим гроба му.
Добро утро, котенце. Добро утро, Гермо. Какво? Гермо? Познали ме, котенце? Разбира се, котенце. Не подлежи на обсъждане. Никога няма да позволя да се отвори гробът на брат ми. Не разбираш ли? Уго може да е бил погребан жив, Алсидес. Не, Соледат, не вярвам. Доктор Макс каза, че Уго е получил сърдечен удар. Но доктор Макс може да е сгрешил. За какво искаш да отвориш гроба на брат ми? Той не те интересуваше. Или напротив? Алсидес, позволи ми. Моля те. Просто искам да разсея съмненията си. Това е всичко. Ако докторът е сгрешил, ако наистина е така, не е нужно да съживяваме тази болка. По-добре да оставим нещата така. Аз мисля, че искаш да отвориш гроба му от любопитство. Извини ме. Има нещо, което не разбирам, Доного. Ако планът ви е да си отмъстите на госпожа Соледат, защо не я оставихте? Отвори гроба ви. Считам за ненужно да й причинявам такава болка. Не забравяйте, че там е тялото на Мигел, гробарят. Тялото на Мигел беше по очи, Борис. Сега, навярно, са останали само костите му. Именно, господине. Ще бъде много ефективно отмъщение. Госпожа Соледат ще остане с убеждението, че сте погребан жив. Това би било прекалено жестоко. Не вярвам, господине. Нали госпожа Соледат никога не е била влюбена във вас? Казах ви, а не ми повярвахте. Проклети да сте. Майка ми полудя, когато се доказа, че баща ми е бил погребан жив. Този ужас не бива да се повтаря. Ей, вие, госпожо. Това е жената, за която пишат във вестника. Тя и дъщеря й са прокълнати. По ваша вина започнаха да се случват нещастия в този град. Първо смъртта на Донуго, после срутването на мината. Ще ги науча да ви уважават, госпожо. Не дей. Не можем да позволим, чуйте добре, не можем да позволим да се случват още нещастия заради тази жена. Вън от града, да ги изгоним, вън! Вън!